Ей! Клуб Джим Бим представя The Takeover Tour. Big Shot DJ Sweat Blue Как? Online Hustle DJ Sweat Blue и Big Shot слушай в микстейпа, микса. Този скачаш бит, усилваш от колата. В този скачаш бит, мърда дупе до жената. София гори, пак има пожар. След Снуп, с кой ще запалиш бе шамар? Боли ме кура, знам какво правя. Няма цел, с която да не мога да се справя. Всички в клуба са мои хора. Frontline Hustle, на пуда е отбора. Ремуваме и правиме миксове добре. Братле, познай къде. Джим Бим вземи си Takeover 3 и се взриви. Чуй тази музика и после помисли кои са най-добри, кои са луди и кои карат хората да бъдат весели. Чаткаш ли? Мястото е същия онзи клуб, където предния път ми каза, че съм луд. А аз вървя с чашата със лед, озъбен и усмихнат. Отново всичко пак ми е наред. Безсмъртен и непобедим. Сряда вечер, знаеш, партито в Джим Бим. Предпочитам да е тъмно, отколкото светло, и винаги гърме, когато пуска DJ Светло. Коста от България, специално за вас, вашия любим DJ Светло, заедно с Шамара, a.k.a. Big Shot. The Takeover 3, презентирано от клуб Джим Бим София. Най-якото черни парти в цяла България. Те са